И за финала един 45 годишен рожден ден. На тази дата се появяват Барбароните. Поредицата от детски книжки, превърнала се и в анимационен сериал, е дело на Анет Тизън и Натала Стелър. През 1970 година те създават татко Барба, след това и цялото му семейство, разноцветни, заоблени и добронамерени. Поредицата е преведена на повече от 30 езика. Сериалът е излъчван повече от 40 държави. И търсачката Google не подмина юбилея. Вместо обичайното лого от страницата ни се усмихват 9 Барбарона.